Уважаеми зрители, естествено, че и днес нашето безмилостно торпедо... Да, усмихвам. Дови, не знаех, че забелязахте усмивката ми. Просто така... Благодаря. Как е възможно, Злати, просто? Как е възможно? Ти проваляш всички мои усилия за сериозен, професионален увод по темата. Отвъд сериозния професионален увод, за който ви благодаря. Днешният ден беше наситен с събития и в същото време с по-малко коментари, защото сякаш хората, които бяха замесени в нещата, които се случваха, бяха твърде заети с това да ги случват. Така че коментарите не са толкова много. Иначе знаем, деня с избора, разбира се, мина под знака на избора на служебното правителство и всички коментари. Какво успяхме да вземем като странични коментари? Разбира се, господин Кирил Петков за кратко го имам и пред мен записан с няколко думи. За това, за неговото искрено възмущение, аз така искам да изразя личното си мнение, че аз пък съм изключително възмутена от възмущението на хората, които направиха промените и след това се възмущават, че нали, как така се е получило. Господин Искрен Митев от Продължаваме промяната и господин Ивайло Мирчев, които също коментират тази тема. Господин Ивайло Мирчев и по темата, свързана с това, дали генерал Атанасов се опитва да вербува хора от военно разузнаване и какво се случва там. Самия генерал Атанасов също го гоних по тази тема. И? Генерала, ще видите какво каза или не каза. Защото искам да кажа, не, че тук използвам повода към тази тема да разширим малко с материали от сложното предаване на Люба Коли, защото това е страхотен скандал. Абсолютно. Страхотно като обвинение, само че за медиите само един-два сайта, доколкото разбирам, доколкото видях никъде, поне аз ролейки се вчера, видях само, че БНТ, но те по-скоро са отразили пресконференцията на Възраждане. Пуснали са го в сайта. Които искат да на Танасов и така нататък. Да, но повече детайли за това, защо се иска, какво се случва, откъде са изтекли тези доклади, аз поне не видях сега. Може някъде да излязло, да не сме видели. Но да, само един-два сайта, никой не коментира темата. Господин Борисов също го питах по тази тема, просто защото така или иначе заговори за службите. Той каза, че не знае такива неща, не са му ясни да си ги питаме тях. Така че Ивайло Мирчев каза няколко думи по темата. Ще видите какво и как. Господин Атанасов исках да кажа нещо, но той така мисля, че по-скоро подмина с смях. Радостин Василев коментира също в качеството му на юрист, все пак на човек, който е. И той има няколко думи по темата. Той пък като че ли не вярва, че може. Че е възможно. А то наистина не е завярван, че е възможно. Генерал Атанасов да се опитва да... привлича да агитира там да... Той е голяма каша е във връзка с това, че Тодор Тагарев, нали, какво прави в тази ситуация, при положение, че той е военен министър, доколкото разбрах, той в БНТ пък казва, че не било... отговаря на твърденията на генерал Атанасов, който първоначално той казва, че него се разработвали. Доколкото знам, Тодор Тагарев казва, че няма такава разработка, обаче имало някакъв казус. Може би е важно и Тодор Тагарев да коментира повече, защото той е, ако има разработка срещу Атанасов, значи той го е разработвал. Ако няма, тогава Атанасов иска да вербува неговите хора. И малко, нали, цялата ситуация е много, много шантова. Защото обвинението, че Атанасов иска да вербува хора от военното разузнаване, супер скандал, огромен скандал, заради което не от Възраждане. Да, заради което, разбира се, Възраждане подемат темата съвсем нормално. Така ли, че темата е изключително значима, но въпросът е, че на първо място, според мен, е важно Тодор Тагарев да каже, защото... Да. Нали, иначе от ГЕРБ малко така по-забавно, Евтим Милошев, видяхте, развали сте, предложен за министър на туризма. Мен ми стана забавно. Те реших да попитам господин Любен Дилов син, като човек, който е работил с него. Разбира се, господин Тома Биков все пак като медийна комисия. Никой не е очуден. На мен малко това назначение ми прилича на онова назначение на министъра на културата Танас, не му помня името. Него човека го назначиха, защото беше оправил едно читалище на село, а сега настоящия, доколкото разбирам, министър го били избирали, защото правил български филми, с които популяризирал красотите на България в Велико Търново и Белград. И още взето туризма, мисля, че... Аз даже питах господин Тома Биков, ще чуете неговия отговор, дали пък не е могъл той да стане министър на туризма.
Може също вие, примерно, да ви предложим за някакъв. Аз съм за такава. Така че в този тух, БСП съвсем за кратко, защо не отидоха при президента, там ще чуете тяхното отношение пък какво е за Конституцията. И Зелено движение, също председателката на Зелено движение, тази жена винаги, така, моето лично усещане е, че тя е, може би, наистина един от малкото мъже в парламента, които някакси много смело, когато грешат, смее, казва го. Сега, дали ще останат те в коалиция с Демократична България и на предстоящите избори, как ще се развият коалиционните им отношения, yes, предстои да видим, но тя поне казва в прав текст, еди къде си, сгрешихме. Добре. Е, добре, ма вие сами променихте Конституцията, в същото време се стига до тук. Как ще коментирате това? Ами значи, че трябва да се съгласяваме с тези министри. Да, да, въпросът, че вие променихте Конституцията така, че президента да може да избира между тези хора. Тогава не знаехте ли, че Главчев е сред тях? Тук не е въпросът толкова за Главчев, въпросът е за МВР министър и за електронното. Да, да, ма в същото време Главчев го предлага, а той е ГЕРБ. Ние изразихме мнение. Други въпрос, защо трябваше да е Главчев? Господин Атанасов, да кажете малко за това, дали бихте си дали имунитета във връзка с твърденията, че се опитвали да вербувате хора от военно разузнаване. Доколкото разбирам, кажете, ако нямате притеснения в тази посока, какъв е проблема да кажете? Предложен е лично от вас за главен секретар. Генерал Атанасов, правили ли сте такива опити да вербувате хора от военно разузнаване или не? Генерал Атанасов, бихте ли могли да кажете няколко думи по темата? Генерал Атанасов. А вие какво знаете по казуса, свързан с генерал Атанасов и за това, че има твърдения, че опитвал да вербува хора от службите и излязоха такива твърдения? Вие какво знаете? Ми нищо не знам. Не знам. Те се вербуват непрекъснато. Помежду си се вербуват. Някой от ПП, вярно ли е това, не е ли? Вярно? Ми питайте ги тях, аз къде да знам. Не е стигало до вас такава информация, не сте. Аз мисля, че тези директори на служби, те ги познават много, много по-добре, отколкото ние. Аз съм ги виждал на едно-две служебни мероприятия тук. Излезе информация, няма как да не се коментира относно генерал Атанасов и това, дали е правил опит да вербува хора от военно разузнаване. Моля ви се, пълни глупости. Службите в България не работят. Военно разузнаване също има много проблеми. Службите в България не работят. Генерал Атанасов, трябва да ви кажа, че в действията си, аз много добре го наблюдавам, в някои отношения сме екип, действа изключително в интересите на страната. За съжаление, българските служби не работят, не само не работят, те работят част от тях и в интерес на... Не в интерес господин Тагарев на ги контролира към момента. Той каза, че не е имало разработка. Значи питайте господин Тагарев. Тагарев, нали е ваш министр? Не, не става дума за разработка, става дума за сигнал от прокуратурата. Просто го проучете добре. Обаче, който е... Опитвам от 3 минути да вляза. Първо, в най-скоро време, извънземните да вербуват Атанас Атанасов. Това е следващото, което очаквам, и да го направят техен представител в Междугалактическия съюз. Той може би обаче той ще се опита преди това да ги бъде. Той стана за смях вече, този човек. Тук всички се засмях. Да, е опасно, как е възможно да опитва, ако е вярно, да се опитваш да вербуваш хора от военно разузнаване. Вие представяте ли си някой да може да бъде вербуван от Атанас Атанасов или от Кирил Петков? Те не могат да ходят в права линия, ще вербуват някой. Моля ви се. Не. Сигурен съм, че не го е правил. Ако го е правил, не е разбирал какво прави, но той е доста агресивен така понякога. Това олицетворява ДБ в момента. Атанасов наведен, прегърнал Пеевски на първия ред и Борисов. Даже с Борисов снимка има. Той вербува Борисов, според мен, нали? Или не е от службите. Кажете сега, вие как оценявате този служебен кабинет, който беше избран? Не знам дали ще е хубаво кажа абсолютна наглост. Не знам дали ще е хубаво кажа абсолютна показност, безпрецедентна. Абсолютно никакво съобразяване с... Да кажем дори това, което иска обществеността. Защото знаете какво е общественото отношение към Калин Стоянов, който как подходи той по време на протестите, въпреки нашето желание тогава да вземем неговата оставка, която ГЕРБ и ДПС така яростно защитаваха. След това ние си обявихме, че нямаме никакво доверие в това, че той ще помогне да бъдат проведени едни честни избори. Те могат да откраднат изборите, могат да платят на хората да гласуват за тях, могат да направят всичко възможно, за да имат по-висок резултат. Обаче има едно нещо, което не могат да вземат. И то е разбирането, че пицата не е постна, а е крадена. Разбирането, че може да се управлява България по един по-различен начин. Кажете ми, вие наистина ли смятате, че подценявате до толкова вашите избиратели, че смятате, че след всичко, което направихте, те би трябвало да приемат, че всъщност вие сте ни лук яли, ни лук мирисали и
не си ли давате сметка, че вие гласувахте тези промени в Конституцията, благодарение на които в момента Калин Стоянов е вътрешен министър, а господин Главчев служебен премиер? Хареса ми въпроса ви, но той е малко подвеждащ. Първо, промените в Конституцията, които ние гласувахме, целят да няма един човек в държавата, в случая президента, кой да може да назначи братовчет си, секретарката си или най-добрия си приятел и така да вземе цялата власт в държавата. Сега Калин Стоянов. Мерките, които ние предвидихме в Конституцията, правят опит да има работеща правова държава. А това, че господин Главчев е избрал Калин Стоянов и министъра на електронното управление, който ще направят така, че да няма честни избори, това не е част от нашата промяна в Конституцията. Вие на президента знаете ли каква услуга му направихте огромна в момента? Президента в момента тотално си изми ръцете, цялата отговорност я носи ГЕРБ, а благодарение на вас ГЕРБ в момента ще прави избори. Как бихте го... Кой е по-добрият вариант от този? Защото... Този е по-лош, да ви кажа. Вижте, аз от перспективата на днешния ден няма как да направя оценка, кое е било по-доброто или по-лошото. Нека да видим какво ще се случи. Перспективата на днешния ден с задна дата може да прецените кога сте сгрешили и кога. Това, което днес ме възмущава, е наглостта, с която те предложиха Калин Стоянов, и глупостта бих го нарекал. Знаете ли защо глупост? Защото го позволихте, чия глупост е ваша или тяхна? Те можеха да сложат което си искат друго зависимо политическо лице, което да няма. Аз съм благодарен, че сложиха... Не, сам да правиш глупости и след това да се дразниш, че някой е нали, останал верен на твоите глупости. Аз казвам, че това е тяхна много голяма грешка. Абсолютно. И ваша много голяма грешка да запазят Калин Стоянов. Вместо да сложат който и да е друг, която и да е друга пионка. Защо да го правят? Защо вие им дадохте тази възможност? Понякога и враговете ти грешат. Аз не се интересувам от нашата лична победа. Аз се интересувам от победата на нашата общност. И нашата 10% общност е по-малко. 10% по-малко. Нашата общност, независимо коя партия ще избере... Сте разочарована по мои наблюдения. Нашата общност, когото и да избере, или общността, която избрава продължение промяната, съм сигурен, че ще избере кой да я представлява и това няма да е ГЕРБ, няма да е ДПС, няма да е Възраждане, няма да има такъв народ. Да ви попитам за господин Милошев. Вие предполагам сте работили заедно с него. Според вас подходящ министър на туризма ли ще? Ами гледай сега, стига да не хвърля костенурки в морето сухопътни, той няма къде да сбърка. Сега министрите на туризма винаги са имали някаква експертиза. Сега вече не е нужно. А вие в момента замислили ли се какво работи министъра на туризма? Той трябва много внимава да не регулира нищо. Защото това е един саморегулиращ сектор, много балансиращ и крехък. Неговата основна задача е да води битка с министъра на финансите за повече бюджет за реклама на България и да участва умно в разпределението на средствата на тази реклама. Трябва да има добри организационни качества. Хубаво е да познава администрацията, но все пак има заместници, има експерти, които... Човек, който е продуцент, който е свързан по-скоро с телевизия, с сериали, изведнъж става министър на туризма. Голяма част от... Това, с което се занимава Министерство на туризма, е точно това, което прави Евтим Милошев. Както знаете, госпожа Габриел много засили една стара наша мечта на всички, които нещо разбираме в този бранш, за укрепване на така наречената инициатива Бранд България. Обяснявам го много просто какво е в момента. 7-8 министерства занимават се с рекламиране на България по света. И агенции, нали, примерно агенция за българите чужбина и така нататък. Това са средства и усилия, които са доста разпиляни. Само културните ни институти извън България се управляват от две министерства, културата и външните работи. Тоест, в някаква степен ролята на този бранд България като програма е да обедини тези усилия, да ги насочи там, където те ще имат много по-голям ефект. Каква е страшна драма. Близък с господин Милошев, в смисъл, че стоя. Разбира се, че съм близък, аз съм много близък и с господин Росен Карадимов, например. Още студентските си години. Т.е. аз виждам силна куковълна в този кабинет, защото... И втория господин на какво, тъй като скоро излезе списъка с министри? Росен е на информационните обслужени технологии. Това е един много сериозен юрист първо, на първо място. Да не сте съветвали вие настоящия служебен премиер, какви министри да избираш, там се ваши приятели. Чудесен човек, напротив, аз много внимах да не дигам на непознати номера телефона. Двама ваши приятели, доколкото разбирам. Случайно да не ме направят министър, защото имам съвсем друг дневен ред. Почвам си мисля, че е хубав човек да е след вашия приятелски кръг. Сега винаги в парламента е имало сериозно куковско присъствие. Винаги е поне един депутат, сега сме двама, основатели на куко, с Родомир Чулаков и сина на един от най-важните фигури, Нидал Алгафари. Така че сме сериозно. И вас могат да посочат за министър на туризма. Да, но... Аз нямам качество за министър на туризма. А, не знам. Вие бихте ли се съгласили да поемете такъв пост? Туризма, между другото, не е толкова лошо предложение, защото туризма
се занимава с туристическата реклама преди всичко. Това ми. Защо не се занимава с отваряне на ресторанти? И да му се туристическа реклама, а господин Милошев разбира. Е, това означава ли, че всеки, който се занимава с телевизия и по някакъв начин с медии, може да стане министър на туризма? Не, всеки със сигурност. Но господин Милошев има качество. Нека да видим, аз би го оценил, след като приключи мандата. Иначе сега да го оценим. А вие ли така помогнахте на господин Главчев да остави господин Калин Стоянов на поста? Вие ли така му нашепнахте? Знаете, че му нашепвали. Виждам, че господин Кирил Петков му нашепва, но явно. Ема той пък е ваш човек, господин Главчев. Единственият политик, който публично дава съвети на господин Главчев, се казва Кирил Петков. Чакайте малко, господин Борисов не му ли даваше публично съвети да не приема този пост да стане служебен премиер? Да не е съвет на Радев, да не е Главчев. Да. Понеже всички останали отказаха, трябваше да... Поневоля. ...конституционна криза. Ами за нас като че ли най-обезпокоително е избора за министър на правосъдието. Тъй като нали, почти изцяло бяхме съсредоточени върху съдебната реформа, пък ми се струва, че заместник главен прокурор не е добро решение за министър, който ще предвижва съдебната реформа. А сега, ако технологичното време на кабинета е 2 месеца, ясно, че няма какво толкова да предвижва. Но от друга страна пък сме и в една неизвестност как ще се случат изборите, правителство след това, и колко време ще остане да работи това служебно правителство, нали? Затова е важен въпрос. Може би не са съвсем правилно обмислени и самите длъжности, които са възможни министър-председатели. Аз определено имам проблем с това шеф на Сметната палата, нали? Без да е доуточнено ролята му след това, да заема тази позиция, след което да се връща и да проверява сметките на министър-председателя, какъвто е бил той. Той е гуверньора на БНБ, горе-долу пак така. Особено пък за Сметната палата, да. Някакси. Така че... Обаче вие ги избрахте, всичките тези хора. Така е, да. Така е. Трябва да, ако имаме грешки, трябва или пък неточности, не до край свършена работа. Ми разбирам, че възмущението на господин Петков е главно свързано с запазването на същия министър на вътрешните работи, основно с това. Той притеснява ли? Кали Стоянов като министър? Ами, притесняваме най-вече от това, което аз правя като изводи, е от поведението му в парламентарната зала, където той отказва... Изслушване вчера. Да, общо взето като в една история с комуниста, нали? Който бил желязо и нищо не казвал, нали? А пък това не е изпълнение на закона за държавната тайна, обратно нарушение, защото той е длъжен да даде информация на народните представители, нали? Искахте оставката, говоря вие като коалиция, нали, общо, искахте оставката на господин Калин Стоянов още след ситуацията с протестите за БФС и така нататък. Да, да. Обаче след това министъра господин Денков не го внесе в зала. Също е проблематично заради тези сглобявания и коалиционни договорки. Би трябвало министър-председателя, който е начало на правителството и относи отговорност за него, нали, да може да уволни един такъв министър. Нали. Се оказа, че не може. Сега той не го уволни, пък сега новия го избира. Да. Еми, сложно е, освен да заключим, за съжаление, много често правим това заключение, че живеем в интересни времена по-китайски. Няма какво друго. Вие сте отделна партия Зелено движение, сега предстоят избори. Обмисляте ли варианта, заедно ли ще се явявате отново всички? Ще се преговаряли с ГЕРБ след това, защото чухме, че господин Кирил Петков и от ПП не отричат такава възможност. Даже изглежда много вероятна. Ами, Зелено движение не е за никой не е било за преговаряне и скоалиране с ГЕРБ. И за нас това беше наистина голям компромис, че така се наложи след предходните избори. И сега сме като че ли още повече против това. По-скоро виждаме някаква, ако сме в парламента, в някаква опозиционна роля, нали, в случая, и като че ли ни се струва, че по-скоро ще стане правителство на ГЕРБ и ДПС, отколкото в някаква друга... Също обаче сте коалиция с Демократична България. Сега предстоят избори. Заедно ли ще се явяват? Затова ни предстоят отново разговори. Знаете, че коалиционните споразумения важат за определен вид избор и период от време, така че те се препотвърждават или променят. И това можно сега... Можно ли е да има промяна? Ами, може би. Господин Василев, днес ново служебно правителство. Вие как го оценявате? Да, има служебно правителство на ГЕРБ официално, но това беше очаквано и не е нещо, което да ме изненадва. Просто Главчев е кадър на ГЕРБ, трайно зависим от тях и повечето от кадрите вътре са с тежка зависимост от ГЕРБ. Повече са много очудени и така много възмутени, бих казала.
Ами няма от какво да се възмутя. Аз чух Кирил Петков какво каза при президента. Той се възмути първо на премиера Главчев, после се възмути на Калин Стоянов и накрая на самата процедура се възмути. Но той избра Калин Стоянов, те избраха Главчев от ПП и те направиха конституционната реформа. Това е тяхната процедура. И за съжаление трябва да определим, че този човек и партиите ППДБ са много вредни. Те върнаха модела на Борисов вече в управление през служебен кабинет официално. Искам да ви обърна внимание, че когато президента назначаваше служебни кабинети, също имало някакви съмнения за зависимости на кадрите към някакви политически партии, но с новата отвратителна конституционна реформа на ППДБ, сега е откровено кабинет на ГЕРБ. Ще се явите на изборите, имате партия, с нея ли ще бъдете, ще се коалирате ли с някой изобщо? Ние се явяваме на изборите самостоятелно, защото сме силни. Защото аз вярвам, че успях да направя и тук това за 10 месеца и с структурите, и с обиколките на България. Нещо, което на първо време да влезе в Народно събрание. Няма алтернатива различна от меч в момента извън парламента, която да гарантира, че няма да правим като тези в парламента. Първо против ГЕРБ, после с ГЕРБ. И нещо много важно, крайно време е да отстраним простащината от Народно събрание. Простащината на ИТН трябва да бъде отстранена завинаги. Надявам се зад колисието да не си ги вкара отново като удобна патерица. Днес официално мога да ви обявя, че ППДБ ще бъдат 20 човека в следващия парламент заради огромното предателство. Промените в Конституцията имаха си една друга задача. Освен това, законите, които ги допълват, не са приети изцяло. 10 души избрахте. От тях 8 са на ГЕРБ. Един е ваш. Кой да избере президента? Тя Конституцията не се приема за след 2 години или сега. Тя се приема да действа, например, следващите 100 години. И това е философията на самата Конституция. В същото време обаче Главчев е от ГЕРБ, а вие дадохте възможност да избере него. Вие го гласувахте и за председател на Сметната палата. Президент имаше и други избори. Хазарта. Кажете ми, защо се стигна до там, че не гласувахте забраната за хазарта преди няколко дни? Се гледаше за рекламата на хазарта. Това си е съвсем безумен въпрос. Не е дори някакъв... другия съм сила. Добре, ама все пак. А не разбрах си тия промени в бюджета за хазарта. По-малко ли ще плаща или повече? Госпожо Петкова, много ли беше важно Калин Стоянов да остане на поста си? За ГЕРБ специално. И това ще ви помогна ли на изборите? Защо от БСП все пак не отидохте при президента? Той ви обвини за това, че нарушавате, не спазвате Конституцията. Не сме гласували, не спазвали.